Клиника на българския език на радиогласът на Турция. Министърът на здравеопазването на Турция Фахреддин Ходжа повести, че за последния 24-часов период в Турция от коронавируса COVID-19 са починали 48 души. Според общия брой на починалите от вируса се попечи на 3689 души. Анализа и са били установени 1848 нови Общия брой на заразените с COVID-19 в Турция се попече на 135 569, а на излекуваните на 86 396 души. COVID-19 отне живота на над 276 000 души в света. Числото на заразените е над 4 милиона, а от заразените е 1 милион и 372 000 души. САЩ за последния 24-часов период от коронавирус са починали 2181 души. Броят на починалите нараства на 76 000. Числото на установените нови заразявания за същия период е 31 326. Предупадена бе установено заразяване с COVID-19 и един от помощниците на президента Доналд Трамп. Броят на починалите от COVID-19 се превърна в новия център на епидемията в Европа, се попречи на 211 364 души, а броят на починалите на 31 541 души. Премиерът Борис Джонсън се оповести с календара за нормализирането на положението в страната. В Италия числото на жертвите на коронавируса нараства на 30 501, броят на заразените намаля до 87 961, 26 230 жертвите на COVID-19 във Франция, числото на заразените се попечи на 210 086 души. Световната здравна организация оповести, че новият щаб на коронавируса COVID-19 се разпространил по Кривия и че огнището на инфекцията е станало от пазара за животни в град Ухан, Китай. На организирана видеопресконференция експертът на Световната здравна организация по сигурност на храните и животински паразити и вируси Петер Сен-Ембар отбеляза, че е много ясно, че пазара за животни в град Ухан, Китай е изиграл роля за избухването на пандемията от COVID-19, но не е ясно каква е била тази роля. Той посочи, че е възможно вирусът да се е появил на пазара в Ухан, но е възможно да е бил установен за първи път в пазара или в близък район. Ембарев каза, че носители на вируса са прилепите, но подчерта, че и този въпрос трябва задълбочено да се разследва. Той посочи, че е възможно вирусът да се е разпространил на пазара от живи животни, но също така е възможно да е бил разпространен от заразени с него посетители на пазара. Той каза, че пазарите за живи животни са важни места за съмняване в храна за региони. Че вирусът се е разпространил от лаборатория в град Ухан. Китайската администрация отхвърля тези обвинения и сочи, че въпросът се е политизиран.